Здравейте, маратонци! Днешната ни задача е малко изискваща повече време за мислене, но пък е доста важна за осъществяване. Днес ще си поставяме цели. Цели не за деня, а цели до края на годината. В забързаното ежедневие ние често забравяме на къде сме тръгнали, защо отиваме там, губим фокуса върху целите си, това, което желаем. Важно е да се запитаме дали часовете труд, които отделяме всеки ден и усилията, които полагаме, не са напразни. Как да си поставим цел? Първото нещо, което трябва да направим, е да помислим какво наистина желаем. Не какво трябва да бъде и какво някой друг иска, а ние самите какво наистина желаем. Защо да го направим? Защото когато сме наясно със своите желания, чак тогава можем да пристъпим към реализация и към планиране на това как да си постигнем желанията. Поставяйте си постижими цели и си ги представете така, сякаш ще правите карта, чрез която да стигнете до вашето съкровище. Планирайте стъпките, които трябва да минете, да преминете, за да стигнете до целта и зачерквайте всяка една от тях. Това действа много мотивиращо. Желанието е посока. Ако го имате наистина, ще сложите край на лутането и ще ходите в права точно към целта, която имате. Като не позволявате никакви разсейващи фактори да ви отклонят от целта. А защо трябва всъщност да си поставяме цели? Примерно спортистите, хората, които имат голям бизнес или са се развили в нещо и то много. Това са хора, които са успяли, защото просто са си поставили цели и са си направили 100% план, който са изпълнили. Поставянето на цел се извършва на няколко етапа. Създайте си своя обща цел, която искате да постигнете до края на живота си или да кажем следващите 10 години. И отделете главните цели от останалите, тъй като ние хората искаме доста неща, но някои са главни. Отделете време, в което трябва да сформирате малките стъпки, малките цели, които трябва да направите и да достигнете, за да се случи голямата цел. И след като вече сте направили подробен план за действие, започвате да го следвате. Какво значи главни цели, чието изпълнение е възможно в далечно бъдеще? Например, какво ниво искате да достигнете в кариерата си? Колко искате да печелите и как е свързано това с вашата кариера? Има ли знания, които искате да придобиете? Какво трябва да научите? На какво трябва да се запишете, за да може да стигнете до тази цел? Примерно, имате ли някаква част от начина си на мислене, която ви възпрепятства? Нещо, което ви разстройва как се държите? И може да направите план за това как да подобрите своето лично, да кажем, емоционално състояние в дългосрочен план. Примерно, ако имате някакви спортни цели за в бъдеще, до които искате да достигнете, или пък като мен да целите добро здраве до старини. За това също трябва да се направи някакъв план и стъпки, през които да се мине, за да може това нещо да се осъществи. Също може да имате цел да си поставите време, което да е лично за вас, да отделите такова време и да си направите цел и план, кога и какво ви доставя удоволствие и да си го правите. Помислете кои области най-добре отразяват вашите желания и маркирайте една или повече цели. След това ги пресейте, защото някои от тях не са толкова значими. Има и такива, които ще са най-значими. Точно върху тях се фокусирайте, за да не се разсейвате прекалено много. И след като сте определили дългосрочните си цели, вече се фокусираме в стъпките, които трябва да изпълним и правим група от краткосрочни цели, които пак постепенно да се изпълняват до достигане на главната цел. Примерно, създавайки първо 10 годишен план, след това се създава, да кажем, 5 годишен, след това се създават по-малки цели
за реализиране на голямата с едногодишен план, 6-месечен план, 3-месечен план, едномесечен план, седмичен план, дневен план. Всичко се планира, за да се постигне вашето желание. След като сте разпределили целите си в един голям календар или един голям тефтер, може тези цели от време на време да се коригират, нещо да се добавя, отмятайте всичко, което сте свършили до тук. Това действа страшно мотивиращо. Полезен начин за повишаване ефективността на целите е първо те да бъдат прости, конкретни и значими. Второ, трябва да са ясни и мотивиращи. Трето, трябва да е наистина постижима. Да не си правим цели, които са нереални. Трябва да е нещо, което е постижимо. Трябва целта да е разумна, реалистична и целта трябва да е ограничена със срок. Защото ако не си поставяме срок, ние ще отлагаме, бавим и така никога може да не стигнем до нея. Ако примерно имате няколко цели и това ви изглежда претоварващо, може да ги подредите подред и да ги изпълнявате една след друга. Важно е да записвате целите си, защото това ги прави ясни и истински. Много важно е да си поставяме цели, върху които лично ние имаме контрол, не зависят от някой друг. И така, задачата не е лесна, но е важна. И когато превърнете тази техника в част от ежедневието си, установите, че всяка област от живота ви потръгва и ще се чудите защо до сега не сте го направили. Така че седнете, помислете, напишете какви са най-съкровените ви цели и желания, които може да постигнете сами и направете план. В момента целта на предизвикателството е да си направите план до края на тази година. Напишете си 3 цели, които искате да постигнете до края на годината и си направете план за това как да действате. Желая ви успех!